това видео ви представяме работата на съвременния сепаратор за почистване на зърно RS2 в реални условия. Машината осигурява високоефективно почистване и калибриране на зърнени култури. Моделът RS2 е оборудван с два честотни инвертора. Първият управлява аспирационната система, а вторият – ситовия модул. Това решение позволява прецизно настройване на машината според конкретната култура и гарантира максимална ефективност на процеса на почистване. Освен това, честотните инвертори осигуряват надеждна защита на електродвигателите. По време на работа гумени топчета непрекъснато почистват отворите на ситата, като отстраняват заседналите остатъци от зърно и предотвратяват тяхното запушване. Благодарение на това процесът на пресяване остава ефективен и стабилен. Машината работи надеждно дори при култури, които обикновено водят до силно замърсяване на ситата. Подаването на зърното се извършва чрез вибрационна разпределителна плоча, която разпределя материала равномерно и дозирано по цялата ширина на ситовия модул. Това предотвратява претоварването на работната повърхност и създава оптимални условия за висококачествено сортиране и калибриране. Именно равномерното разпределение на материала позволява машината не само ефективно да отстранява примесите, но и да подготвя висококачествен посевен материал. По време на процеса на почистване зърното преминава през прецизно сортиране, при което се отделят най-пълноценните здрави и жизнеспособни зърна. След пускане на машината, операторът настройва вентилатора, ситовия модул и вибрационната разпределителна плоча. Чрез лесни настройки може да се регулира интензивността на подаване на материала, като се осигурява равномерно натоварване на ситата. Дори едрите примеси се отвеждат безпрепятствено, без да предизвикват задръствания. Зърненият поток постъпва равномерно върху ситовия модул, където всяка фракция се отделя прецизно според размера си. Дори след продължителна работа, отворите на ситата остават чисти. Това е особено важно при почистването на култури като соята, които са склонни към запушване на ситата. По време на почистването ясно се вижда какво количество некачествен материал се отделя от основната маса. Дребните, недоразвити или повредени зърна не могат да осигурят равномерно и силно поникване след сеитба. Навременното им отстраняване позволява получаването на висококачествен посевен материал с висок потенциал за добив. В нашия пример по време на почистването вече са отделени приблизително 15% некачествен материал. Освен това, аспирационната система ефективно отстранява прах, леки примеси и други нежелани частици, като значително подобрява качеството на крайния продукт. Дори при почистване на толкова тежка култура като соята, аспирационната система работи с по-малко от 40% от максималната си мощност. Това показва значителния резерв от мощност на вентилатора и гарантира ефективна работа дори с по-тежки култури, без компромис с качеството на почистването. След приключване на почистването или калибрирането, потребителят получава висококачествено зърно, подходящо за съхранение, търговска реализация или използване като висококачествен посевен материал. Благодарение на удобното и прецизно регулиране на всички работни параметри, сепараторът за почистване на зърно RS2 осигурява висококачествено сортиране, ефективно отстраняване на примесите и надеждна, стабилна работа. Това го превръща в отлично решение за съвременните земеделски стопанства и агропредприятия.